който гостува певческа група от град Лом. Ех, как хубаво пеят пенсионерите. Какво нещо е песента. Как са пели преди минали години? Минаха години от тогава, а? Хайде да чуем и минаха години. Минаха години, без да те забравя. Чакам те да дойдеш, чакам те с двойна споменът по тебе никога не ще угасне. Ако не ме лъжи ухото, в тази певческа група всеки си има мнение кой е верният тон. Чакай малко, да още не са заграли. Вечно ще те чака, мили моя при мен. Песен на сърцето, ще те срещна някой ден. Ех, как хубаво пеят пенсионерите. Да, ама зрителите не мислят точно така. Ало, добър ден. Добър ден. Много ми е приятно вашето предаване да слушам, но много ви моля, подбирайте си хората. Не желаем да слушаме такива изпълнения. Госпожо, не бъдете толкова критична. Дамите и господата чудесно се справят. Ами разбира се, ето. Вечно ще те чака, мили моя при мен. Песен на сърцето, ще те срещна някой ден. Хубаво се пеят ломчани, ма много капризни зрители им се паднаха. Искам да ви кажа следното. Не се подигравайте с българщината. Това, което гледам, е срамота. Моя баща, ако го чуи това, ще се обърне в гроба. Има най-различни хора, скъпи приятели. Точно така. Има хора, които пеят вярно, има и хора, които пеят фалшиво. Вечно ще те чака, мили моя